Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Светослав Станев пита какво точно се е случило с Франк Уилямс преди толкова много години, че е останал в инвалидна количка след някакви тестове в Южна Франция. Аз лично го гледах с Франк Уилямс, става дума, в филма за Артон Сена. Малко повече подробности за живота на сър Франк Уилямс. Аз мисля, че една много голяма част от хората, които обичат Формула 1, са така следили съдбата на Франк Уилямс през годините. Франк започва като шеф на малък частен тим още в края на 60-те години, купува автомобили от Брабам, които по един или по друг начин подготвя за един или друг пилот. След това работи с Де Томасо през 70-та година, с Пиерс Кърич, един от много младите талантливи британски пилоти, който загива. След като той загива, Франк реално почти губи отбора си. През 70-те години средата отново го възражда с шасита на Марч, малко подобрени, променени и така натам до 77-ма година, когато с помощта на саудитците от Саудия, от ТАК, на Осама Бин Ладен дори създава реално отбора си, който 79-та печели първата победа и така започва една изключително сериозна серия от успехи, която в някаква степен е силно повлияна от това, което става с него след зимни тестове на Пол Рикар в Южна Франция. Той се прибира с един Форд, кара самия Франк, до него е Питър Уиндзор, един бъдещ така тим менеджер в отбора, т.е. тогава тим менеджер, после години наред с различни функции и в крайна сметка най-вече известен като колега журналист. Франк губи контрол върху автомобила си, удря се в едно дърво и тогава много тежко наранява гръбначния си стълб и остава в инвалидна количка в продължение на много-много години. Това е историята на самия инцидент. Цялата 86-та година той реално отсъства от пистите. Тогава възниква конфликта между пилотите му Менсъл и Нелсън Пике и титлата се печели от Ален Прост в края на шампионата. После Франк се завръща, вече управлява отбора си години, знаете цялата серия от успехи и от неуспехи след така началото на новия век, промените в автомобилния спорт до продажбата на екипа тази година от семейството на сър Франк Уилямс на американския фонд Дориотън. Така че това е с две думи. От тогава, без да е пряко свързано с някакво състезание или нещо друго, между другото Питър Уиндзор се отърва абсолютно, без никакви контузии в този тежък инцидент. Франк е в състоянието, в което така ще го запомни света на Формула 1 за винаги. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.